Това трябва да го изрежем. Там Big Brother просто си лежиш и правиш сир. Да. А вас хем ви снима в общежитията, хем трябва да готвим. Да. Най-интересното е, че ми изляха сос на рамото, но това е голямо ако в кухнята. Проблема е, че ако не се лъжа от миналата година, даже и легализираха, могат да се купуват трева от аптеката до 2 грама или до 6 грама или нещо такова. Да. Добре, случвало ли се, примерно отидете на работа и те са направили матаха? Вичам, не съм ги заливал. Имаш, но ги биех с един чарпак. Между другото, той беше човека, който най-много ме подкрепи, когато влизах в Hell's Kitchen. И буквално, между другото, звезда Мишелин е създадена от тези хора, които са създали гумите. Скоро точно в Hell's Kitchen гледах месо от кенгур, стига, човек. И това ли се яде? Да. Картофи с телешки, салата. Да. Бати, ти сега ще ме накараш тук след подкаста да отивам до магазина и плача. Да мога да ме подпава, което е тук. Здравейте, приятели! Вие сте на столът с Ицо Апостолов. Днес на гости ни е шеф Галин Иванов. Здравей! Здравей! Как се чувстваш? Поласкан. Радвам се. Представи се на нашите приятели, на нашите зрители. Аз съм шеф Галин Иванов от Добрич. Готвач съм. Да, това е малко интересно, защото готвач в България не е понятието, което аз разбирам като готвач. Така ли? Какво е понятието? Честно да ти кажа, навсякъде, където кандидатствах за работа, нито един път не съм искали документа за завършен като готвач. Интересно. Да. Много интересни неща може да ни разкажеш сега. Аз толкова се старах да изкарам документ в чужбина и в крайна сметка в България никой не ми го иска, което ме очуди. Наистина. Добре, сега ще ни разкажеш къде си изкарал, как започна като готвач и твоята кариера. Нека първо да започнем с това, за което сме дошли. Ти се постригваш високо, късо, фейт. Да. Окей. И ще оставим бритона по-дълъг, вдигаш си я нагоре. Да. Брадата я засичаме. Да. Окей, започваме. Нека да започнем с първия въпрос. Как започна като готвач? Как завърши? Сега може да не споделиш. Интересното е, че наистина никога не си мисля, че ще стана готвач. При положение, че баща ми лека му пръст беше главен готвач дълги години. Двойчовците ми и тримата също са готвачи по морето дълги години. Но аз буквално не можех и едни яйца да се изпача. Тоест сега ти в момента си вече трето поколение готвач в твоето семейство. Да. То си е наследство. Явно така се случи. И като цяло започнах от начало работа като строител. Като строител? Да, за да изкарвам пари. Това на каква възраст е горе-долу? На 14 години. Уоу, браво. Да. Че отрано работиш? Навърших 18 и реших да замина за чужбина. Първата дестинация беше Чехия. Строител в Чехия? Не, там намерих работа в един завод за телевизори. На 12 часа, но само 2 месеца. Не ми хареса като цяло. И тогава баща ми се обади, ме пита, искаш да дойдеш при мен в Германия. Значи той е бил в Германия вече тогава. Да, той си беше в Германия. Въпросът е, че ние с него не се бяхме виждали от доста дълго време, понеже съм дете на разведени родители. И... Там ли стартира кариерата ти като готвач? Да, знаеш как е, в чужбина отиваш без език, разбира се, почваш да миеш чини, много е трудно. Освен да миеш чини и тенджери. Добре, това по твое така желание ли започна или той те опъти към тази професия? Всъщност, аз започнах като мияч, работех 4-5 месеца и младо момче на 20 години и си казах 20 години
още съм млад, мога да се развивам и не искам да ми чини цял живот. И тогава говорех с шефа ми, с собственика, който е на хотела и му казах, че искам да се развивам. И той ме вкара в кухнята. Така влезе за първи път. За първи път, да. Най-интересното е, че се отвори място на десертите. А това много ми се да обожавам да правя десерти. Тоест ти си повече сладкар, така ли да разбирам? Не, исках да бъда, но не стана точно така. Исках да бъда само сладкар, не исках да бъда готвач. Но шефа ми тогава каза, че по-добре да съм готвач и така ще знам както предястия, салата основно и десерта вече го знам така или иначе. И аз се съгласих с него и започнах в училище. И там изкара, т.е. завърши училище по готварство. Да, професионална гимназия за готвачи, Калф. Калф, къде се намира? Ами близо до Штутгарт е. Това е едно от най-реномираните университети в Баден-Вюртемберг в Германия, където аз живях. Да, и учиш дълго. Колко време беше? Ами по принцип е 3 години, но понеже аз имах стаж вече 5 години в кухнята и тогава почнах директно от втората година, защото те първата година се учат как да режеш, кое е жюлиени, кое е купчета, кое е бруно, аз и така. Основи, да. Ясно. Аз почнах директно от втората година. Чакай, че тук ще направим планш, аз като чух за храна. Кое ти беше най-интересно, докато караше тези курсове или това обучение? Най-интересното беше, че не учихме само за готвене, а учихме и политика, и английски, и немски. Ти там вече научи немския, така ли? Еми, аз още преди това почнах да го уча, защото в училище, когато отидеш там, буквално си на училище, изпитват те, няма и пишеш. Мале, то трудно, немски. Много трудно беше. Там стартира и как продължи кариерата след училището де факто? Ами аз продължих да се работя в хотела, в който работех. Там работех повече от 13 години, на едно и също място. Wow. От мияч до сушеф, главен готвач. Браво! Това е живо доказателство как можеш да се изкачиш по стълбичката от най-ниската степен. Да, беше много трудно. Браво! И немците, те са малко по-особен характер. Когато не им говориш езика и се държат доста пренабрежително към теб. Знаеш колко са ме целили с лук и с картофи да им ги обеля? Значи това не е само в Хелски. Не. Значи, виж, аз тук неща от кухнята буквално. Да. Аз мислех, че това, примерно, тия неща, където се заливат и се целят. Има ги и в живота ги има. Добре, как се сдържаш да не му гръмнаш и шамар, примерно? Ами, тогава ме сдържаше това, че исках да се науча. И ако сега се тръгна, най-вероятно ще се предам и няма да стане, да. Да. Значи трябва да имаш много стабилни нерви. Отделно пък и тази дисциплина, нали? Немците с това са известни. Да. Те са много дисциплинирани. Това предполагам, нали, е повлияло и във всеки друг аспект на твоя живот, не само в кухнята. Абсолютно, да. Те наистина, не само са дисциплинирани, той за него един ден трябва да протича по един и същи начин, когато е на работа. Как протича деня на един готвач в Германия? За другите не знам как, аз ще кажа от моя гледна точка. Ставам сутрин, пия едно кафе вкъщи. Колко ставаш? Отивам на работа. Примерно там, когато беше, нали? Когато бях там, аз по принцип се борех от 12 часа до 10 часа вечерта на работа. От 12 на обед до 10 часа. До 10 вечерта? Да. Аз винаги бях 10 часа вече на работа. И как продължава работник? Как стартира де факто работник? Отиваш, както ни учиха в училище, първата ти работа е да си подредиш работното място, ножови, дъски, заготовки, да си измиеш ръцете, което много хора не правят. Ти направо сега ще ме ръчаш.
Аз сигурно няма стъпвам в ресторант повече. При мене може да бъде. При тебе задължително ще дойда следващия път, когато посетя Пловдив. Задължително ще мина. Може да кажеш и къде работиш в момента? В момента работя в Пловдив Хилс Премиер. Това е хотел с италиански ресторант. Собственика беше така любезен да ми каже: заповядай, оправяй се. Страхотно, значи, приятели, заповядайте в Пловдив Хилс, нали така? Да. При шеф Галин Иванов. Лично мое менюто, аз съм го измислил, аз съм го написал и аз съм го подготвил. Браво, страхотно. Нека да продължим с Германия. Все още, нали, ми е интересно. Кой етап ти беше най-труден така от твоята кариера? Там. Миенето на чиниите или... Не, да ти кажа честно, училището беше най-трудният етап. Училище? Да. Тоест това е 3-годишното училище, Да, което... да, много се притеснявах дали ще успея да се взема изпитите, нали, ако не ги взема изпитите, как ще ме гледат немците, дали пренебрежително или так. Всякакви мисли минаха през главата. И предполагам си се справил отлично. 94 точки имам от 100. Уоу! 94 100. Пълен отличник. Да. Тоест показал се, че ние българите все пак имаме потенциал за Абсолютно, да. позиции. Оттам след училището, т.е. да речем, че, нали, притеснението ти е било така най-големия проблем там. Да, след имаше ли училището... нещо друго там на общежитие или бяхте на пансион или как беше? Не, аз живеех на квартира, която ми осигуряваше тогавашния работодател. Беше така, че взех се изпита, взех се документа, стиснах го в ръцете и се казах: ето, немците вече не са нещо повече от мен. Браво! Точно така. Така е, да. Ние българите сме много кадърни хора и има доста интелигентни, нали, от нас, въпреки че навсякъде се опитват да ни плюят и така нататък. Това предполагаме заради малцинствата, които, нали, Абсолютно, да. са по чужбина. След този период имаше ли така други моменти на катарзис, така да се изразя? Имах, да. Първо дойде короната, знаете, тогава доста време не работехме. Аз бях 7 месеца вкъщи. След като затвориха първия път, 7 месеца вкъщи. Как се отрази това на... Да ти кажа, първите 2-3 месеца беше супер, защото почивка, да. Почиваш си и после обаче почна да натежава, да си вкъщи без работа. Губиш форма, предполагам. Вкъщи си готвиш някакви работи, но не е като на работа. Аз да ти кажа, нали, наложи ми се един-два пъти в живота така да попадна на някакви места, където да не готвя само за себе си. И аз бях свикнал само за мен да си правя някакви съвсем елементарни неща, нали. Ориз там с пиле, картофи, някакви. Обаче като трябваше да готвя, примерно, за 5 човека и аз направо не знам колко да сложа, как съотношенията там, как да ги правя. Видях се приключения. Представям си ти, като готвиш за цел ресторант. Аз съм свикнал, между другото, всеки божи ден за 100 човека да готвя. Всеки божи ден имахме 100 човека. Леле, 100 човека. И ти почваш. Ястие, предястие. Салата, да, супа, предястие, след ястие. Как реши да се запишеш за кастинга за Hell's Kitchen? Аз за Hell's Kitchen се записвам всяка година. Ти всяка година? Всяка година и всяка година също ми се обаждаха да отивам на кастинги. Това го казах и тогава в предаването. Просто така се случваше, че винаги умираше някакво семейство точно преди да почна да снимам предаването и нямаше как да отида. Да, но този път реших се и влязах. Как сега, нали, можеш да ни разкажеш повече за самото предаване?
Как се чувстваше там? Какво е специфичното на това да готвиш пред толкова хора, пред камери? Това е... Свикнеш ли с камерите, всичко останало се нарежда. С камерите ти бяха най-големи. Камерите ми бяха най-големия проблем, да, на всеки ъгъл, буквално на всеки ъгъл камера. Ма то не само нали, в кухнята има камери, а... Не, навсякъде. Навсякъде. Добре, как се разбират, че толкова хора всъщност вие бяхте на два отбора, нали? Да. Но в общежитието бяхте всички. Заедно, да. Вие там бяхте всички. Всички заедно, да. И какво е, нали, в кухнята ви снимат, в общежитието ви снимат, какви бяха отношенията там? Ами, да ти кажа, това също най-много ме притесняваше да вляза вътре 15-16 човека, които не познаваш, различни характери, живееш с тях. Но в крайна сметка с повечето, даже сме и до ден днешен приятели, се виждаме. С повечето? С повечето, да. Браво, значи въпреки, че се замервате с лук в кухнята, в живота сте приятели. Да, и караници. То няма как. Не само когато работиш, но и когато живееш с един човек, караници са неизбежни. Това е факт, да. Аз не познавам хората. Всъщност има, ама те са много рядко. Нали, кой знае колко неща пък премълчават. Да. Имаше ли така интриги вътре, докато бяхте? Интриги винаги има. Кой беше най-големият интригант? Тя каже сега да го правим тук. За най-големия интригант не знам, но... Стефке, ако гледаш, беше най-лудата, да, беше най-лудата. С какво изразваше най-много Стефка? Тя викаше от сутрин до вечер. А тя просто крещи. Да. Добре, това не е ли професионално изкривяване, защото там май всички викат така цяло. Не, по принцип аз не съм от тези шефови в кухня, които дай да викаме и да кажем колко сме звучни. Да, аз съм гледал, примерно, някои епизоди, така, слагат го някой отпред, как се на пасък. Да. И той започва, тук, това, и той почва крещи, отколкото, нали, нещо смисъл да каже. Така е. Добре, в самото предаване, докато нали, бяхте в кухнята, кои бяха най-интересните моменти? Така няма да забравиш. Най-интересните моменти няма да забравя никога, че Чоткин всеки път се хлъзгаше и падаше. И ставаше все едно, нищо не се е случило. Тия неща хващаше ли камерата? Не съм гледал епизодите като цяло, но мисля, че са давали това. Добре, в такива ситуации вие спирате ли камера? Не, продължаваме. Продължаваме, готвим. Работим. Това е интересно, виж, такива неща. Няма откъде да ги разбереш иначе. Има ли сценарии, примерно, когато работите там, когато снимате, вече гостите са в ресторанта? Не, буквално е всичко си е лайф. Като открита кухня. Гостите влизат, сядат, поръчват си и ти почваш да готвиш. Добре, колко? Ние нито знаем колко хора ще дойдат, за колко човека трябва да сготвим, просто готвим. Добре, аз съм виждал, примерно, нали, в предаванията, че идват гостите, там клиентите сядат и, нали, примерно, някой от отборите почва много да се бави с поръчките, те започват да мрънкат, нали, и казват тук ще се остана гладен. Всъщност това, като време, горе-долу, нали, какво е времето? Една вечерна резервация, когато излезеш да хапнеш, предполагам, че час-два, но 2 часа готвихме стабилно. 2 часа? Да. Тоест, за тия 2 часа, ако вие не изкарате, да речем, едно... Поне едно. Значи вие трябва да изкарате поне основно. Или поне предястие. Ако и не изкарате предястие, те си остават гладни. Да. Ясно, те затова мрънкат. Всъщност там, нали, какво е, как чувството, нали, шеф Ангел да дойде и да ти каже, това не става. В
смисъл, толкова ли... Аз първо бях много стъписан, когато го видях на живо, да ти казвам честно. Така ли? Защо? Да. Ами, защото много го харесвам и го уважавам и като готвач, нали, като човек не го познавам, но винаги съм си мислил, наистина ли така вика, за как ще видя само по телевизията. И ми вика се, крещи се, но с основание. Ясно. А той наистина ли принципно така, докато не снимате, не е ли по-усмихнат, по-забавен шеф Ангелов? И ние нямахме много достъп с него, да си кажа честно, освен когато снимаме. Той идва и започва. Да. Ясно. Кой от другите така участници според теб, нали, е наистина добър готвач в живота? Много са между другото. И Станислав, който завърши на второ място, Чоткин също е готвач, добър готвач, Сарамандов, Георги, Димитър. Повечето са доста добри готвачи. Те как се развиват сега в живота? Вие предполагам се виждате или? Да, Чоткин си има пицария, се отвори тук в София. Станислав се работи там, където си работеше преди това. Димитър, доколкото знам, е заминал за Америка. Има голямо желание да участва там в Hell's Kitchen. Успех, стискам. И аз му пожелах успех. Мите да могат да се случат работи. Как мислиш, готов ли е за там? Там са много добри. Не знам в Америка, да. Не знам. Дано да ги смачкам още. Не знам, дано. На теб коя станция ти беше най-силна? Предполагам там десертите, защото ти сподели. Да, но ние не сме стигали до десерти, така. Не сме стигали да издаваме. Какво най-ново ви караха? Къде се оплесквахте най-ново? Ами, най-много на сосовите и на месо и риба. Месо и риба. Добре. Нищо. Важното е, че все пак, нали, сте изкарали някакви неща. Кое на месо и риба така най-много ви затрудняваше? Ами, от началото, понеже менютите са сезонни, сменят ги на през месец, сменят самото меню. Първото меню имаше равиоли. Равиоли е тесто за паста. На тия равиоли, да. Мале всеки път. Повечето ги затрудняваше. Най-интересното е, че аз обожавам да правя паста домашна. Но не всеки път аз бях на нея станция. Ясно. А ти когато беше, всичко беше наред? Аз обожавам да правя равиоли. Имам и сега в менюто си равиоли също. Значи ще дойдем да опитаме твоите равиоли. Прословутите равиоли, къде толкова я връщаха. Имаше ли някакви комични ситуации такива в предаването, примерно, които не са заснели? Няма незаснето нещо. Има неизлъчвано. Да, имах предвид неизлъчвани кадри, нали? Неизлъчване. Нещо забавно случваше ли се? Ами, ние доста се смяхме, доста играхме и нощно време, вечерно време, преди да си легнем. Играехме на карти, шах си бяхме направили от фигурки, от капачки, от бутилки пластмасови си бяхме нарисували шах. Фигурите и играехме шах. И разбира се, мъже и жени на едно място събрани, млади, приказват много простоти. Закачки. Да, това няма как да го излъчат. Добре, вие затова ли бяхте постоянно не да спали там? Гледам ги те с едни сънки под очите, човек. Не, доста често напудеха много рано. Колко ви будеха? Ние часовник нямахме там, но... Верно ли? Вие като в затвор, брат. Имаше един часовник, който е в печката, която е на фурната, само че те го бяха разместили. Нарочно. Да. Ние се правихме на тарикати, когато видим някой от продукцията часовник на ръката, гледаме му часа и свиряваме нашия. Смятай, това са такива интересни факти, нали, които предполагам повечето хора, нали, не са запознати с тях. Да. Имаш ли някакви наказания, примерно, някой като се оплескал някъде?
Наказваха, да. Така ли? Да, не ни носеха 2-3 дена за пиене, имам предвид. Вода има, но Алкохол няма. Алкохол няма, да. А всичките ви наказват, не само то деца оплеска. Да. Така. Имаше един момент, гледах нещо, някакъв гад беше станал и трябваше да правите заготовки. Ма това при вас ли беше, не мога точно. Жените, мисля, че жените, когато загубеха, трябваше да... картофили беше. Не лук. Боб и леща трябваше да разпределят, бяха ги смесили 20 кг или 50 кг. Това е страшно. Да отделят боба от лещата. Колко време се отделя това нещо? Ами, ние бяхме в общежитието и ги чакахме. Те дойдоха след 4-5 часа. 5 часа. И тъй като на съджанката. Отделят боб от леща. Кой най-често го гонеха от кухнята? Помниш ли? Не. Да ти кажа честно, не. Мене един път ме изгониха, но аз след 5 минути веднага се върнах. Радвам се, че и тогава шефа реши всъщност да ме върне в кухнята, защото в повечето случаи не ги връща. Да, и аз това забелязвам. Да, какво е чувството да готвиш там под тази пара, под това напрежение и да ти кажат, че излез от кухнята? Ами, за един професионален готвач... Вие не сте аматьори, да. За един професионален готвач не е приятно, честно да ти кажа. А имаше ли всъщност между вас такива, които са аматьори наистина? Нали, може и да не споменаваш имената. Да, в нашия сезон половината бяха хоби готвачи. Наистина? Да. И как се получаваха нещата? Ами той, шеф Ангел винаги казва, че там да се научиш. И когато има желание и хъс, може да се научиш. Да, тоест това е едно перфектно училище. Да, и Симона, която беше една от хоби готвачите, мога да ви кажа, че Симона сега се справя доста добре в кухнята. Тоест това за нея е било просто стълбичка. Да. Браво. Ако трябва да сравняваме България и Германия, как мислиш, нали, как се справяме ние спрямо немците? Още свиквам с менталитета България. Тоест, кое не е най-големият проблем? Дисциплината? Еми да. Да, нямаме дисциплина. Да ти кажа честно, доста кухни влязах тук в България, в които не мислех, че някога ще вляза въобще. Доста занимарени, мръснах, няма хигиена. Това е пократителното, човек. Аз ако влеза сигурно в някой ресторант, който, нали, отвън е такъв изискан, красив, и влеза в кухнята и вече под всякаква критика. Без да споменавам имена, бях в един 5-звезден хотел тук в България. Хотелът е уникален, супер красив, много пари са дадени там, но когато влязах в кухнята. Шок и ужас. Идваше ми да се обеся, не се шегувам. Да. Говорихме вече за шеф Ангелов, но въпреки след вече твоето участие, нали, какво остави в тебе като спомен? Самото ми участие ли? Да. Първо, доста хора ме разпознават по улиците, което отначало е окей, после почва да става досадно. Сериозно ли? Да. Има ли такива моменти, където примерно се разхождаш моли? Това е... Да. И никога не отказвам нито снимка, нито автограф, нищо, но по някой път искаш просто да седнеш и да пиеш едно кафе на спокойствие. Затова и доста често, когато реша да изляза някъде да пия кафенци, гледам да из уличките. Значи, това са местата, на които мога да срещнаме някой известен човек. Добре. Сега можеш да ми разкажеш повече за хотела, в който работиш, за менюто ти там, кога започна там, как се случи твоето прибиране. Беше. По-миналата седмица ти трябваше да гостуваш, без да бехме разбрали. Да. Значи в натоварен момент все пак
Да. Те извикахме. Ами, Първо, кажи как се прибра от Германия, ми е интересно. това беше много трудно решение, между другото. Аз с моя най-добър приятел работим, той също работиш с мен там 10 години и когато излязах от Hell's Kitchen и не знам, покрай хората вътре, аз с толкова много хора на български никога не бях се събирал и беше супер интересно и забавно. И веднага, когато излязах от предаването, извъннах на моя приятел и му казах, аз се прибирам в България, да знаеш. Той каза, той само това чакаше. Той от 3-4 години ме кара да се хванем и да се приберем в България. А той от колко време е там? В Германия? 12 години. О, Да, и толкова, даже и толкова работим заедно. ага. Да. Той също като мен почна като ми. Аз вече работех там. Неговия плюс беше, че аз вече знаех езика и можех да го подкрепям. Докато мене нямаше кой да познахте. Не се познавам. Той е от Добрич. Ага. Да. И го взех на работа там при мен. Постепенно и той влезе в кухнята и той изкара документ за готвач. Даже има повече точки от мене. 96. Уау. Надвина учителя си, да. Сега и той ли е тук? Той е във Варна. И той се е прибрал. Да, и той се е прибрал. Да, всъщност той е палнал искрата да се прибирате. Да. И оттам казано, че искаш да се прибираш. И той веднага беше съгласен. Даже питаше кога, въпреки че ние се разбрахме с шефа ни, понеже сме му казали, ако някой ден решим да се заминем, ще дадем достатъчно предизвестие. Тук в България може да тръгнеш днеска за утре, но ние там... Да, ние в това сме царе. Да. Но ние там решихме, дадахме му 6 месеца предизвестие. 6 месеца предизвестие. Уау. Как реагираха шефовете ти там? Много плака. Сериозно? Много плака, да. И до ден днешен ми звъни и ми пише, ако решава да се върна, няма проблеми, веднага. Браво. Това е голяма работа. Да. Ти немеца да го разчувстваш така. Тия хора са железни. И прибра се в България. Прибрахме се отначало участие напред-назад, докато реших да се установя в Пловдив. Какво имаш предвид под участие? Ами ходях в различни хотели, готвих. Правиш и меню. То е по-скоро за една вечер, едно готвене. Ага. Не да правя менюто на целия хотел или нещо такова, просто за една вечер. Кой ресторант така според теб в България е на високо ниво? Нали? Ами да ти кажа честно, не съм запознат с ресторантите ни тук. Предполагам, че тези, които... Не, всъщност на Светла, на сушефа от Hell's Kitchen съм ходил в ресторанта, мога да ви кажа, че е нещо уникално. Ага. И визия, и вкус беше нещо уникално. Кой е? Аз не съм запознат. Но той се намира на центъра за ТНТК точно. Ага. Шеф Светла се казва, така Шеф се казва. Светла се казва. Не, ресторант Светла се казва. Ясно. Ето може да го посетим, Брайан. Какво те очарова така в нейния ресторант? Ами, освен атмосферата и начина по който бяха аранжирани чиниите. Ти всъщност всеки сезон ли гледаш на Hell's Kitchen? Да, само нашия не съм гледал. Обикновено е така. Да. Има една приказка на мен, много често ми се случва, когато имам много работа и клиентите сядат тук, искат да ги направя по определен начин. Аз, примерно, не съм се пипал от 2 седмици. Нали. Има една приказка на какво беше обощаря Босходи. Да. Ти горе-долу, нали, същата работа. Кой сезон така най-много ти е харесал до тук? Ами, първия сезон, да ти кажа, като цяло беше, нали, защото и за първи път се случва всичко, за първи път да... Той тогава шеф Ангелов ли беше пак? Да. Сега има, нали, суготвачи ли? Сушефове, да. Сушефове. Светла и Никола. Да, какво... За Светла разбрахме, нали, вече. А за Никола, какво ти е мнението? Ами, мисля, че доста добър готвач, доста скромно момче. Да, то му личи. Да. Като го гледам, говори много обрано. Да. Винаги на място. Да. И на мен много ми харесва.
Не го познавам лично в живота като цяло, но вярвам, че едва ли е по-различен. Събирали ли сте се след това, примерно, някъде така? Ето тази година, точно тогава за първи път отидах в ресторанта на Шеф Светла. Събрахме се от всички сезони на Hell's Kitchen да гледаме при нея началото на първия епизод на Hell's Kitchen тази година. Браво! Беше интересно, забавно, да. Да, трябва да го изрежем. Сега тук ако беше някой нови, примерно, да фърлиш. Някой сме като тях, брата. Представям си. С какво сте замервали така? Което е било най-неприятно. Най-интересното е, че ми изляха сос на рамото, но това не го излъчиха по телевизията. Верно. За което благодаря. Сос холандес ли беше това? Не се сещам кой сос беше точно, но бях объркал нещо и шефа накара Сарамандов да ми го изсипи на рамото и той ми го изсипа на рамото. Този сос, той не пари ли? Той горещ си? Не, този сос беше студен сос. Значи тук добре преценил. Пазиш си още, предполагам, кроката. Да. Те ви ги оставят, предполагам. Дават не ги, да. Браво. Как ти е косата? По-късо ли да взема? Не, супер. Така е добре, нали? Да. И ти си я дигаш ето така вече. Да. Окей. Колко време вече каза, че си в България? На 14 октомври се окончателно. На 14 октомври, да. Първо напред-назад, понеже с камион също чакахме камион от Германия да пристигне 15 години. Имаш дивани, хладилници, цял тир. И как се чувстваш сега вече? Колко месеца след това, някъде 5-6 месеца? Мислех, че няма да изкарам толкова. Културният шок те удари. Но явно се справям. И всъщност сега къде ти е по-добре? Чувстваш ли се добре тук или Германия ти липсва? Не, чувствам се доста добре. Вкъщи май си е най-хубаво. Явно, да. Въпреки, че трябва да привикнеш с това и с това от начало. Има някакви простоти, нали? Но те са си наши. Вкъщи е най-хубаво. Нали? Забелязвам една тенденция, нали, напоследък доста хора се прибират от чужбина. Германия, специално за там, нали, ти си бил така на по-спокойно място, обаче за големите градове лудница. Много емигранти. Да. Какви са ти бъдещите проекти в готварството? Сега изцяло съм отдаден на ресторанта, който работя и не мисля за друго, да ти кажа честно. Концентрирал се върху. Да, защото трябва да направя този преход от Германия в България и в кухнята, не само в живота си. Тук срещаш ли проблеми? Нали, предполагам, ти си главният готвач. Да. Колко човека имаш отдолу под теб? За сега са все още 4 само, но справят се доста добре. Те са... Готвачи, казват, че са готвачи, виждам, че могат да стараят се. Те как са... За мен готвач означава да имаш документ. Дали имат документи, не знам дали имат документи. Щом се справят, щом работят при тях, предполагам, че са достатъчно добри. Повярвай ми, аз съм голямо ако в кухнята. Това от гледна точка на какво казваш? Защото педантичен съм наистина. Тук съм взел от немците, искам всичко да ми е чисто, всичко да ми е подредено. Викаш ли ти? Не се е случвало до сега да викам. Да, защото така като си говоря с теб, нали, не ми изглеждаш на човек, който... Трябва наистина много, много да ме ядоса някой, че да почна да викам. В Германия, където съм работил, там доста често викат. Понеже... И на ония език предполагам. Да, понеже повечето са деца ученици, които почват на 16 години при нас, работят 3 години докато си изкарат документа и
И повечето младежи в днешно време, знаеш как са, не са само в България, те са навсякъде така. Те дискотеки, алкохол, цигари и други работи. Да. Добре, в Германия ли вече стана така? Страшна работа. Има. Проблема е, че ако не се лъжа, от миналата година даже и легализираха, могат да се купуват трева от аптеката в Германия. До 2 грама или до 6 грама или нещо такова, да. И можеш да си пушиш на свободно навън. Добре, случвало ли се, примерно, отидете на работа и те са направили матаха? Вечерта са се направили, то си им личи още на другия ден. И са разсеяни. Да, и въпросът е, че ти го правиш заради него, да го научиш, да му покажеш, да можеш да се вземе документа, пък той е... Има отпука, разбираш. Защо отива там? Родителите така са написали. На нас повече. И после почваме да се ядосваме и да крещим. Там заливаш ли ги? Не съм ги заливал. Но ги биех с един чарпак. Верно? Биех силно казано, удрях ги с един чарпак. Това е зарил. Тук нашите момчета и момичета как се справят? Доволен съм. За хората, които до сега съм имал честта да работя в България, съм доволен да ти кажа честно. Добре, почваме с брадата. Сега ще я направим, предполагам, равномерно обичаш да я носиш. Да. Така като гледам. Да. И ще я засечем. Окей. Когато сте в кухнята, гледам, че постоянно слагате там разни шапки, брадата, но в тия случаи пречи ли? По принцип пречи, да. Но никой не може да те задължи да ходиш с брада или без брада. Няма такова условие. Не, няма такова условие. Имаше един във вашия сезон, който беше с коса, ама чак и кърпата не го ловеше. Да. Да ти кажа честно, когато не си вземеш и машинка, понеже няма и фризьори, и доста често, ако не сме ние да се пострижим, няма кой. Не ви ли осигуряват такива неща? И вие колко време сте там всъщност? Зависи, ако стоиш до края, са точно 3 месеца. 3 месеца. Добре, през това време имате ли достъп на телефони? Не чуваш никой, не виж? Не. Отвън, ако се случи нещо? Ако се случи с някой нещо, те не казват. Желателно е да не казват нищо. Да. Нямаше ли някакъв вид свиждане такива? Не. Човек на мен верно ми звучи като затвор. Телевизия, радио, няма нищо. Не. Добре, колко време всъщност правяха снимките на предаване? Ние всеки ден снимахме. Всеки ден ставате сутрин? По някой път от обед, някой път сутринта, някой път вечерта, всеки път но всеки ден се снима. Добре, през деня какво снимаше? Игри. По-често снимахме игрите, с които излизаме с бус, отиваме някъде в София или някъде на друго място и да готвим пред хора, пред публика. И след това се прибирате и започва вечерта. Да. Готвене. Значи си е било ангажирано. Да, абсолютно. Не е точно като Big Brother. Не. Защото това с този пансион там. Там Big Brother просто си лежиш и правиш сир. Да. Вас хем ви снима в общежитията, хем трябва да готвим, да. Имаше ли някакви интересни моменти такива в общежитията, примерно между двата отбора? В смисъл, вие само мъже и жени ли бяхте или беше смесено? Не, мъже и жени бяхме, когато после преместиха Симона в мъжкия отбор, пък Чоткин в женския отбор. Там вече бях навън, аз не знам как са им били отношенията. Ти се познаваш с един от моите гости, Аян Шукри, по-известен като Джейси. Откъде се познавате? Ние сме израснали заедно с Аян от Добрич. Бяхме в едно училище до 8 клас. Аз съм 2 години по-голям от него, година и половина по-точно. И бяхме и комшии на всичкото отгоре. Докато един ден аз вече заминах за чужбина, после той реши
да замине за София. Няма да забравя някога, когато се прибрах от отпуска от Германия и го видях, нали. Вика, написах песен с 100 кила и Бобо. Да, той каза, че започнал с 100 кила. Викам, добре, нямам търпение да я чуя. Да, сподели тук и при нас, той е работил с много големи наши артисти. Да. Продължава, скоро направи нова песен. Даже звъня на новата песен, телефона ми звъни на нея. Така ли? Да, с него всъщност се получи един много добър подкаст. Да, гледах. Ние сме приятели с него, ти си гледал, да. Бяхме охрана човек в един хотел и нали, бяхме с униформи, ама за хотела, нали, с ризи. Да. И ние се виждаме там. Викам, нали, запознаваме се. И го гледам, той пише нещо там. Какво пишеш, брат? Аз вика, правя песни. И аз викам, рапър, той да. И понеже, нали, аз като по-малък, ние сме израснали с това поколение, нали. Аз също, да. И така се запознахме с него и скоро, нали, откакто почнах да правя подкасти. И аз, понеже в Фейсбука нямам навика, нали, така, примерно сега искам да покана някой тук, нямам навика да си прегледам приятелите във Фейсбук и да видя, този еди кой си. И нещо зяпах там, пълно време паянката ми излезе и викам, как не съм си стигал да го покана. Той ми е голямо приятелче. Много хубав подкаст се получи. Сега виждате ли се с него? Да, даже днес исках да се видим, но той е на работа, за жалост. Между другото, той беше човека, който най-много ме подкрепи, когато влизах в Hell's Kitchen. Така ли? И когато излязах, беше първият човек, на който звъннах, защото отидах при него в София, тук в София, където той живее. И когато му звъннах и думите му бяха: точно ти не исках да ми звъниш. Чакай само да отбера на това место. Той предполагам, че това, нали, тия думи ти ги е казал с идеята, нали, да останеш повече. Да, точно, да. Секунда, пак. Не ти ли каза, знаеш какво, много съм гладен? Не, то беше доста късно. Доколкото се спомням, отидахме до нощен магазин, да, и скупехме уиски. Добре, сподели ми сега като един шеф на теб, освен пастата, така, кои са ти по-любимите храни, като цяло, какво можеш да ни посъветваш за по-здравословно хранене? Аз съм точно грешният човек за здравословното хранене. Аз обичам повредни. Да. Сега предполагам, ще кажеш бургери. Не бургери, но говоря като само назад. Меса и така нататък. Значи аз, понеже, нали, ти споделих, че съм бил и в Германия. В Германия, точно в Баден-Баден, ядох най-хубавия джуан. Възможно е. Страхотно, значи и другото, което ти направи. Телешки или свински? Свински, но размера беше уникален. Просто аз не знам тази свиня каква е била. Но много вкусно, много добре приготвено, направено. Какво е от най-много немците, всъщност? Да ти кажа, немската кухня е доста простичка. На тях дай им шницели, пържени картофи или шпецле. Какво е шпецле? Шпецле е един вид паста. Домашен макарон, по-точно казано на български. Домашни макарони, да. Да разбива се само 1:1 брашно и яйца и то става една лепкава смес и тази лепкавата смес я стържиш буквално през едно голямо ренде да падне в една вряща вода. Уау, аз такова не съм ял, честно да ти кажа. Вкусно е. Само това помня от тяхната кухня, джуана, картофите след. Картофи. И имаха много хубав бир.
Значи правиха бирата. От коя бира? Ами пих някаква наливна там, даже те я правиха там. Жива бира. Жива Да. бира, да. Влезнах и те, това е като музей малко на бирата. Това дали не беше... може би беше някъде близо до Баден беше, но не беше в самия град. И беше си ни пейки, отвън хората си ни халви, такива точно както филмите. Наистина, и когато Октобърфест дойде, наистина, аз съм ходил на Октобърфест, буквално е като по филмите. Коя е най-интересната кухня за тебе? Кухнята майка, френската, разбира. Френската? Стига, бе. Френска, италианска. Аз си мислих, че ще кажеш тайландска, някаква азиатска. Въобще не съм фен на тях. Готвя ги, но не съм фен. Все пак ги правиш? Да. Аз много суши обичам. То е модерно вече в България. Да, обаче интересно, което чувам за сушито е, че нашето няма нищо общо с оригиналното суши, което е. Може би зависи кой ти го предлага, кой ти го прави. Имаме доста добри суши готвачи в България, които съм сигурен, че едва ли прави нещо по-различно от Япония, един готвач в Япония. Може би ние го побългаряваме малко. Възможно. Да ни е по-ефтиничко. Какво е специфичното на френската кухня? Все пак от Франция производят готвенето. Не знам дали знаеш. Да. Не, аз оттам е тръгнало, оттам са тръгнали и звездите Мишелин, които са за този готвач. Да. И буквално, между другото, звезда Мишелин е създадена от тези хора, които са създали гумите. Верно е? Да. Аз се чудех. То е същото. То ми звучи познато. То е същото, да. Как от гумите от фарство? Доколкото съм помнил, прочел, нали, те създават гумите, после само в Франция е имало около 20 на ресторанта за първи път, които получават по една звезда Мишелин. И само той е било като тяхен патент. После постепенно има ли са право само във Франция да го има. Никъде другаде по света. Но след време, последствие, да. Ти имаш ли такава? Не, за жалост. Много бих искал, но не една, ами 2-3. Те доколко всъщност могат да стигнат? До 3. До 3. Значи 3 ти пожелавам. Мерси. Много да оправяме това места. Посещавал си Браснар в Германия? Да. Но интересното, че беше българин. Да. Ние сме навсякъде, въобще не чудно. Иначе немците така обичат ли да ходят на Браснари? Да, обичат и да ти кажа честно, между другото, аз немец да постригва не съм виждал. Сериозно? Да, повечето са или албанци, турци, българи. Албанците са навсякъде. Те са навсякъде, да. Араби също. Араби, да, също от тях да. Тръгва като цяло. По принцип, нали, историята на браснарството е много интересно. Виж, и аз мога да ти разкажа нещо. Те тръгват като браснарохирурзи. И са правили операции, манипулации по-скоро в началото, вадили с зъби. Такива неща. И всъщност и оттам излиза и браснарския стълб, който е синьо, бяло и червено. Това е като символ на вените, синьото, червеното кръвта и бялото кърпите. И затова виждаш, че интересно, да. Ето и аз мога да ти кажа. Сетих се пак за френската кухня. Готвиш ли бутчета? Готвя, ако искаш и от кенгуру. Скоро точно в Hell's Kitchen гледах месо от кенгур. Стига, бе, човек. И това ли се яде? Да, това е много често месо, между другото. То сигурно, ама аз не мога да си представя как убиват кенгурата, за кой за тебе, братче. Не е по-различно от сарна или елен, да ти кажа. То е огромно това кенгура, бе. Жабешките бутчета, в интерес на истината, аз съм ял един път и ми приличаха на пилешки. На това има вкус, на пилешко. Ако някой каже, не ям жабешки бутчета, му ги сготвиш и му ги дадеш, нали,
разпокъсани, да не са цели да ги види, че са такова, никой няма да познае, че изжавяш. Абсолютно, нали? Особено ако се приготвят и по по-добър начин. Да. Те са известни, нали, с супи, може би, повече. Супи, сосове, всичко, цялата кухня като цяло оттам тръгва. Я кажи сега нещо интересно, като отида някъде си поръчам. Не, нещо френско. Ето, зависи. Супа някаква, примерно. Аз съм фен на супа. Френците имат лучена супа. Това ми звучи много просто. Не е просто, защото бульона за тази супа се прави от телешки кокали, които трябва да врат 24 часа. Вау, ето. Сега разбрали лучена френска супа, ще търсим. А какво е твоето меню в твоя ресторант? Италианско. Италианско, т.е. в момента предлагаш паста. Паста, която да отбележа, не е купена от магазина. Може да направиш една хубава реклама сега. Да, пастата не е купена от магазина, всеки ден аз я меся и аз я разточвам и аз я правя. И спагети, талиатели, равиоли. А местно? Меса? Ние българите сме си майко месари. Има и свинско, има и телешко, има и пилешко. Значи месата, трябва да ти кажа, и в Америка, предполагам, съм бил, знаеш, нали, гледал си. Там пък само стекове. Да. И такива работи. Имам риба и стек в менюто. Кажи ми, знаеш ли кое ми е интересно? Когато тук тръгна да ям стек, аз си представям как е седел 2 седмици в някой камион. Нищо. Какво месо можем така най-ново да търсим тук? Което, нали, да е хубаво, да е прясно. Това свинската пържола ли си остава или имаме хубави стекове? Не, сега телешкото месо е най-хубавото месо. Което каквото и да се говори, телешкото месо наистина е най-хубавото и най-чистото месо. Въпросът е, че и много скъпо. Можеш да си го позволиш, примерно един път в месеца да го едеш. Не можеш всеки ден да го едеш. А от здравословна гледна точка или просто заради цената? Заради цената. Какво мислиш, понеже ние спортистите, аз много често си взимам конски кифтета, примерно. Те са готови, обаче ми ги продават и аз си ги мятам в фраера, защото не съм шеф. Какво ти е мнението за конските кифтета? Не ми... Има ли конско месо всъщност в тях или това са магарата? Това не мога да ти кажа, но ако наистина е чисто месо, те са готови кифтета. Въпросът е, че не знаеш какви подправки има вътре, какво са слагали. Ако си ги направиш лично чисто, е здравословно, да. Добре, ти като беше примерно в Германия, ти по други места бил ли си всъщност? Да работя, не, но съм ходил на почивки. Не, аз за работа питам. Германците, примерно, знаят ли за нашата кухня? Да. Значи колко пъти съм им правил шопска салата. Ма тя върви с ракия. Интересното и при немците, че те първо сядат, наяждат се и тогава почват да пият ракия. Те са по-умни от нас, ние първо пием после. Да. Освен на шопска салата, какво роло степани съм им правил също българска картофена салата, защото немците също имат тяхна картофена салата, която е много вкусна, която се прави с телешки бульон и става наистина уникална. Картофи с телешки бульон, салата. Да. Звучи... Какви неща ми казваш, човек, аз направя. Да, звучи малко странно, но картофите, не знам дали знаеш, но те попиват. Да. Сварените картофи, те не го правят като супа да го пият, просто слагат малко бульон вътре, малко горчица, олио, сол, пипер, лук и става много приятна готина салата. Картофена, да. Бати, ти сега ще ме накараш тук след подкаста, отивам до магазина и плача да мога да ме подпава кухнята. Случва ли ти се да се запали кухнята? Случвало ми се да се запали фритюрник. Фритюрник? Леле, гасите веднага. Да, най-важното е не фърляй никога вода. Нали? Да. С кърпи? С кърпи. Германия има на всеки ъгъл аптечка и такива пожарогасители и от тези кърпи, които, нали,
когато нещо пламни, просто да я фърлиш отгоре. Да, всеки път си представям тия къде правят, как се казва, фламбери. Фламбират. Как пари цялата кухня. Той е моментно, докато изгори алкохола просто. Кое е твоето специалитет, така да кажем, и по-скоро нещо в българската кухня, което най-много ти харесва? Да ти кажа честно, винаги са ми липсвали кебабчета, най-простото. Всъщност това най-просто е за мен, защото го взимам готово, ама предполагам при тебе е по-различно. Кебабчета са ни наистина много. Добре, кое е по-специфичното между кебабчето и кюфтето? Каква е разлика? Да ти кажа честно, подправките сигурно са разликата, да. Може би и каймата, може би от различна част на прасето, не знам как точно я правят, никога не съм се замислял между другото. Значи ти си обичаш най-много кебабчетата и кюфтетата. Да. Това помежду другото няма събор, на който да не отида и да не замириша на кебабчета и да не мисля да яде. Знаеш, аз пък в нашата кухня харесвам най-много шкембето. Не ям шкембечо, ама не е мой. Сериозно? Да, не ям. Мале, значи там... другото, което ми казаха, скоро го разбрах, нали? Гъби кладница. Да. Че се готвят по същия начин. И става много вкусно. Да, гъбите кладница, те са... Не знам дали знаеш какво представляват. Ами, купувал съм си, ама аз, знаеш, виж, това е перфектно, сега на тебе ти го споделя. Замах си гъби кладница. И си настъргах морков, не знам как се каже, кисела краставичка. Взех от тия нуделите, които са китайски. Да. Гъбата и какво случва? Между другото, сетил са добре, защото тия гъби те отиват с такива. Нали? Чушка нарезах пак така, малко соев сос, нали, защото азиатска сос. Трябва да ти кажа, че това не съм го виждал никъде. И беше супер вкусно. Много добре стана. Тогава си готвих гъби кладница по този начин. Иначе ще ми е интересно да ми кажеш за тях. Ти как се готвят те всъщност? Най-простия вариант е да изпържиш гъбите. Това е наистина... Гъбата колко време се пържи всъщност? Зависи от самата гъба, защото има гъби, които пускат много вода. Когато пържиш гъба, трябва да е на изключително много заград котон тиган. За да може да може изведнъж да удари гъбата, да не пусне вода. Дюнери ядеш ли? От време на време, да. Българите наши, това може би произлиза от арабския свят. Нали, дюнера. Или от турския, не знам точно. Обаче, може би са така скоро гледах една статистика най-предпочитаните храни в България. Съгласен съм, да. Добре, сега ще ми кажеш вече и какво ти е мнението за твоята визия. Супер, благодаря много. Харесва ли ти, допада ли ти? Да. Подмладима с 5 години. Добре, сега ще отидем да измием отзад, защото не мога да те пусна до Пловдив с космите. Ще кажеш и това, какъв бръснар тук оставяме с космите. Измием отзад. При нас основно, нали, нямаме такива моменти да фърляме много гребени и четки. Но налагало ли са някога наистина някой клиент така да те ядоса, че да искаш да фърлиш? По принцип, аз лично съм фърлял. Да, случвало ми се някой да ме ядоса, но не по него, нали, защото малко опасно, да, особено ако ножицата ти е в ръката, е много страшно. Другото, което нали, мога да ти споделя е, че повечето хора стават много кротки, като фанеш бръснача. Готов си, бъд. Мерси. Не, обичам чаква. Сега ще ти сложим тоник за коса, който подхранва скалпа на косъм и освежава. Наистина, мирише много доста приятно, приятно. нали? Ментичка.
Аз това много обичам да някой клиент, който има махмурук. Има ли често такива? Има човек, случвало ми се някой да заспи на стола, докато му правя фейда. Имах един приятел, вече, нали? Идва, сяда, той е слънцето го напекло, лятото жега и сяда и аз правя фейд и тук, нали, трябва да гоним, да не се получават линии и така нататък. И той само, така, так. Виж, и аз му държа главата и така, той си спи. Гледам какво мога да надграда по този начин и всъщност, нали, когато нещо такова го забележа, че някой се опитва да копира някакви мои идеи, то работи за мен като цяло. Точно, повечето случаи. така. Не се притеснявам от някакъв вид. Ние забелязваш вече това, което правим, го има навсякъде. Много търсене има, така че няма да открием този път. Абсолютно, абсолютно. Аз самия, нали, съм го виждал това нещо и преди това, поради една или друга причина, нали, то е приключило. Но първият, на който споделих идеята, без да бъда запознат тогава, беше Асен Албантов. Той е тръгнал да го прави това, нали, още преди доста време. Поради някаква причина е приключил и съответно аз, когато започнах да правя подкаста, нали, му писах тогава на него. Така че не ме притеснява, нали, ако някой се опитва да прави нещо подобно. Не. Така, малко ваксичка. Добре. Ти си първият човек в този подкаст, на който ще сложа вакса, само да ти кажа. На всички слагам пудра. С Мартин няма го забравя. Снимаме първия подкаст тук. Аз супер притеснен, не знам какво говоря, какво правя. Марто ми вика, може малко пудра да ми свеш, и аз заставам пред камерата и да сложим нещо, малко пудра. Това го забравя никога. И той като идва всеки път седи, нали, да пострижа го и малко пудра. И аз първите 2-3 дена пред камера не можех да заспа от притеснение, разбираш. Толкова ли беше шокиращо? Да, буквално на всеки сантиметър има камера, където и да се завъртиш. Тоест нещо страшно, вие толкова народ там и той всеки предполагам втори го тресе това. Да. И то става нанервно. Да. При вас готвачите това сигурно е ужасно. Да. И гоните. Трябва да се спокоен. Добре, аз всеки път, като ги гледам и това се питам. Когато някой си е хванал станцията, той не си ли гледа време? Това все едно аз да тръгна да варя едни яйца, приема, и знам, че 8 минути се варяха горе-долу. И да не си погледна часовника след 8 минути. Така е по принцип, но ти ако стоиш и гледаш само едни яйца да правиш, никога няма да се случат работи, нали? Да. Трябва да правиш 2-3 работи едновременно и по някой път става сложно и забравяш. Така. Супер. Само да си измия ръцете, пръсканарата ще. Мисля, че е доста интересни неща да сподели за шоуто и за готварството като цяло. Така че много ти благодаря, мисля, че ще стане страхотен подкаст. За поканата, вече ми е приятно да се запознаем също. И на мен също. Честито, брате. Мерси. За живот и здраве. Ще се видим пак някъде. Разбира се.